Угаждането, това е стратегия за оцеляване. Това е начин, по който ние научаваме, че можем да сме в безопасност, че можем да получим любовта и одобрението на другите и можем да принадлежим. Угаждането като стратегия за оцеляване се появява, когато израстваме в семейства, в които трябва да внимаваме как се държим и какво казваме, за да не ядосаме мама и тати или друг възрастен. Ставаме хипербдителни за техните настроения и се настройваме към тях, за да се предпазим или за да получим любов от тях. И тук е важно да отбележа, че не става въпрос само за родители, които проявяват насилие към децата си. Също е важно да отбележа, че угаждането не е нещо, което правим съзнателно. Това е стратегия за справяне на нашата нервна система, която се включва автоматично. Тази стратегия, която ни носи сигурност, остава с нас дори когато пораснем. Ние продължаваме несъзнателно да потискаме себе си, да се смаляваме, да казваме да, когато искаме да кажем не, защото сме научили, че ако не го направим, това може да ни коства нашата сигурност. И затова, когато искаш да изразиш мнение и може от срещната страна да ти реагира остро, т.е. можеш да рискуваш с тяхната любов или тяхното одобрение, зависи каква е връзката, твоята нервна система те блокира и ти замръзваш. И или не казваш нищо, или се цензурираш по такъв начин, че да не предизвикаш много отсрещната реакция.